Ну, допустим. А, право. Ей. Гълъбите си правят баня. Майко, майко. Няма да псуваме. Ще се разпсувам. Йо, на здраве. Сега, как да го фана този телефон? Добре, ще го обърнем. Днеска е деня на състезанието на Battle of the Legends. Времето е, както разбира се, облачно. Има шанс да вали. На мен ми смениха опонента, защото пича от... Забравих коя държава. Не са могли да му дадат визата и не може да дойде. Ще играя срещу Крис Парванов. Тя ми се пострижа, защото косата ми пак е супер дълга. После хващаме гофетката, отиваме да вземем Марто и отиваме в Северен парк и почваме да загряваме. Изоспорт, бана. Идеалната комбинация при състезание. Не ми е за първи път да снимам, да се пробвам да снимам влог или клип, но трябва да си купя статив и микрофон, защото няма да стане. Вече изглеждаме малко по-добре, но като за 6 лева толкова, толкова ми взема тази в квартала, къде ме постригва. Най-накрая се прибирам, поправям си раницата, ставам през банята и отиваме да вземем Марто, като трябва да го помоля да ми вземе статива, защото без статив няма как да снимам. Защото ще сме супер много хора на това състезание и да стоя да ги снимам ще ми е малко трудно. Все пак и аз трябва да загрявам, трябва да се подготвям. Марто ще бъде така добър да ми вземе статива, надявам се. Кой лежи там? Там. Ама дръндьо. Е, сега беше направен, дей. Ще снимам влог. Е, позволи на сестра ми да ни насъщаме. Ще го сложа. Ще оправяме нещата за състезанието. Първо място, тениска, термотениска, защото ще е студено и най-вероятно ще вали. Тениска на Sky, накитници на Sky, чорапи, резерв, задължително, най-добрия магнезий, магнезиум 12, ще оставя линк в описанието, ако искате да си поръчите. Къси гащи на Sky, брутални къси гащи, супер леки и удобни. Прибираме всичко това в мечката и сме готови да потеглим. Винаги си носете резервни дрехи. Дали ще завали, дали ще паднете, ще се скъса, дали нещо ще стане, дали трябва да дадете на някой. Просто трябва да имате във вас от всичко по две. Защото винаги се случват разни неща, като е нашето състезание. Магнези задължително, защото както има, има магнези и изведнъж, оп, няма магнези, затова две тулички. Габчо, това е твоето зарядно, брат. Трябва да ти го върна. Може би ще е днеска, ако се появиш. Втори чиф на питници. Багажа за състезанието ни е готов. Дали ще фелнем кантара на батъл, да лежам? Точно 68, мамка. Категорията е под 68 кг, аз съм 68 кг. Хари, ела. Ела, ела, ела. 72. 68, значи си 4 кг, ли бе? Ти си 4 кг. Тигър. Тигър, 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 тигър. Малко съм се отпуснал последната седмица след Барланс и ядене на корен. Резултата е ясен. А бях 66, пълна 67. Е, то пекнало слънце, бе. Ето го и голфа. Оставя тавана на метрото. Сега ще го прем. Тавана е алкантара с габърчета. Ще трябва да минеш напред и аз да мина за тебе. Доколкото разбрах, още не са започнали даже с базата. Надявам се, че ще наваксат. Тежи ние с Йоана, като свърши състезанието, идеята ни е да си ходим веднага към Казанлък. Надяваме се да има добра организация. Предният евент на Bar Lions беше до минутката по график. Както бяха написали, така случиха нещата. Надяваме се. Пак да са в график, поне. Поне малко от малко. Имал съм случка в Амстердам. Трябва да играя в 5 часа след обяд, а аз играя в 11 часа и 10 минути вечерта. И на другия ден пак трябва да играя. И реално играх в 11, в 12 часа свърши, нали, състезанието за деня. И тръгнахме да се прибираме към хотела. Ние имаме един час път.
с такси и се пребрахме към 1:30. До 2 часа седяхме и си говорихме, ядохме, нали, това онова, докато всеки мине през банята, защото сме бяхме в едно фургонче с две стаечки с двоетажни легла. И има една баня, а ние сме 6 човека в това фургонче. И трябваше като тя се изкъпим. И си легнахме, може би аз съм заспал към 3:30 и съм станал в 6. Спах там по стълбите, по пейките, където намеря. Защото 3 часа сън, братче, няма как да възстановиш, камо ли да се състезаваш, като вече имаш на предвид, че ти един път вече си играл. Беше колкото е хубаво, толкова е гадно изживяване, но всичко се дължеше на лошата организация. Докато на бара лая всичко беше точно, обаче, както винаги, тъпото време каза не, сега ще ви е гадно, заваля, само за да изгони хората и да развали състезанието. Видяхме реакцията на Милана, като ви казах, че снимам влог. Ще видим на Марто реакцията. Снимам влог. О, найс! Здрасти! Ти май видя, ама се правиш на това. Аз видях телефона, видях, че си го сложил там. И си викам, той сигурно зяпа нещо там, защото ме чака вече доста време. Имам още една изненада за теб. Слушам. Моя опонент е Пратнал. Демек си тръгнал? Няма да идва изобщо, не съм дали визата. А, така. И сега ще играя, познай срещу кой? Срещу кой? Срещу тебе. Него. На? Срещу Крис Парванов. А, че ми спустиш не снимка. Ще ти чуя. Криска, сори братле, просто долата е много тегав. Лично го виждам какво прави всеки път в залата. Тъй, че всичките тренировки няма да са достатъчни. И двата ми скъсани мазола. Надявай се да изпусне заради скъсания мазол. Остана Сашко. Снимам влог. Та снимай, ако ги снимай. A dire need for change as we fight for better days. The hurt and the pain cut deep like a razor blade. Holding in a cry for love, abandoned and afraid. When the night играя с Кики, Кристиан Тирота
и ще играем както Марто игра за колан, така и ние с него ще играем за колан в лека категория. Се прибираме към казино, защото майка ѝ има рожден ден. Да. И трябва да минем да я уважим. Това е.